Jack Remix. И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Данкадо на 600. Тук с мене е Стиви 170, да. И много хора има в сервера. Да, днеска сме в PvP България. Да, ще ходим главно, ще ви покажа ларпови и други простоти. Добре, не са простоти. Първият ларп е... Отиваме на Chest Christmas. Окей, добре, тук какво се е правило? Окей, може би евент. Добре, следващия ларп е ларп DSL. Него може да го мина сега. То само на евенти се минава. Да, ето го, той даже е пуснат. Той винаги е бил пуснат. Се упражняваме. Добре, аз се опитам до някъде да го мина. Опа, чакайте. Опа, чакайте, че малко ми лагва. Иди на десятна. Аре, махай се, бе. Добре, махай се, бе. Аз другия път, като съм на евента, ще гледам да не се заклещвам, защото... Абе, бягай, бе. Защото само се заклещвам. Ама гъ. Опа, тук са... Можеш правиш жинките, как си махат тя? Опа. Тук са, може би ще филма, защото ще се... Добре, дано да не се изгоря, че... Добре, че съм на Shift. Иначе... Ако има такова... Въй, умираш. Вау. Окей, и двамата умираме. Добре, аз няма да умра. Ти умираш. Добре, умираш. I said no. Само да мина пред мене, защото... Абе, човек, зле си. Зле. Той го знам на Изус сега, значи тука... Им пречи, то не е чест. Кой ти преча, бе, човек? Те не може да го миниш, бе. Сайбом. Опа, чакайте тук назаде. Окей, значи сега тук. Ме къде беше? Ето го. Тук и тук. Добре. Първия път, един път го минах от първия път. Сам, нали, още не бях запознат, нали бях запознат сървъра, но не бях влизал вътре, защото ми беше много тъпо и само ме убиваха. И имаше един кит, който че го дадат, мисля, че през 24 часа и беше, значи... Айрон брони го. И да, две диамантени части, значи каската и това. Каската и бутушките бяха диамантени, а брейкик едно ли беше, какво беше, и честплейтите и панталоните бяха айрон, енчант бяха и вече. Окей, сега стигнахме до... Тук сега нататък няма да мога сигурно. Малко. Добре, сега. Да, тук ми лагва. Опа. Добре, няма да можем да го миним. И Warp End. Добре. А брейкейк едно бане. Добре, няма да ходим да се бием. Добре, може да се мътим с тези. Окей, никой не можах да ударя.
Окей. Ето е хак. Гледайте как ме удръше. Мисля, че е хак, де. Минах лабиринта. Ти ли сте там, бе? Някакъв Galaxy 20. Да не си... Той няма си ми. Ой. Стигнах до някакви камъни и такова. Аре, бе, пич. О, той иска да ме удря. Аре, бе, пич. Уау. Не, ще смисъл. О, имам една лек. То умри. То умира. Добре. Кой се биеш, бе? С никой. Следващия варп е евент. Утре ще има евент. В събота и неделя има евент от 7 часа. Да, това е евента. Това е евент. Варп евент. Следващия варп е... Аз нямам джумпа с оградите. Финд честата. Финд честа трябва да търсите и сето и са биече. За мен това е доста тъпичко и затова не го играя. Окей. Бодил 40 кафето е. Чек. Будилчо. Това не е Будил 40, а е Будилчо. Бе, някакъв ще го мутват. Нали? Заглуши, бе, брат. Заглуши, бе. На живо е той, бе, брат. На живо, бе. Добре. След и се биете и който победи нещо му дават. Мисля. Warp. Добре. Спаун. Следващия Warp. Опа. Warp. Коледна промоция. Омага. Коледна. Киледна. Добре, де. Здрасти. Да. Сега чувам на коледна промоция. Окей. Кой си купчил тази промоция? Коледна промоция и имаме проблем с сайта. Ако решите да пратите СМС, пратете го и когато получат код, да го дайте на админите. Ранг кодове. Хостат PvP България хостат. Да, Центротион. Добре, няма за консул. Аз бях си пратил, не трябва да кажа на крос. Сме си пратил. Да. Чай да видя Чамс дали да е тука. Не, няма го. Шокс, какъв беше Шокс? И той го няма. Хелпър ли беше той? Добре, следващия ларп е... Пранк. Това с листата мисля, че беше, нали? О, да. Имам това на кокошка. Да, това е. Значи тук трябва на листото трябва да останете последен и ви дават диамантия на броня. Ранг. Остана ранг, трит и ютубе. Имам 4 глави, нямам какво да ги правя. Това, нали, това са хоста, Центротион, Преаторион, Гладиатор и Консул. Консула има инвисе да се променя това. Има 3 изхода, чат формат, да се променя името, 128 бедрок, 128 диаманта и 320 енчант бутилки да се пляскат. Топ, значи има топ, 15 хомо, неар, изпаунер, 64 бедрок, 64 диаманта и 128 енчант бутилки. Добре, заглуши човек. Инвайс, 9 хомове, окей.
И тия трети имат инвиз. Аз това си пратих. Фейт, Ци, 5 хому, реперал. То може да си напишете и фиксал. Рок бенч. Workbench. 10 бедрук, 10 диаманта, 20 енчант бутилки и хостата тъпа бак, 3 хоум, дел хоум и цветен shift. Добре, значи warp 3 стана, то е като преди и YouTube. Добре. Това е. Това момиче от тия го убих. Мисля, че двамата го убихме. Окей, ще й пиша. Опа. Абе. Буе. Кажи хина и YouTube. Кажи хина YouTube. Хи. Хи, кажи, хи. Кажи хи. Аз кай хи. Ма се гъпиши. Добре, тия стритват. Трит. Добре. Отиди на спаун. За какво? Warp. Йо. Отиваме на YouTube и мисля да свържам. Тук трябва, ако искате плюс, ако искате, трябва да имате 2000, трябва да имате 1000. Тук преди трябва да заснемете видеоклип, значи 1000 гледания за 24 часа. Трябва да имате 301 гледане за 24 часа. Трябва да заснемете максимум 2 клипа за седмица в сървъра. И за сега са Нели, Никюе, Раучо, Downhex, The Derby Panday, Awaked, DH. Надявам се клипчето е харесал. Това беше малкото ревю. Тук с мене беше Стиви 170. Да, надявам се клипчето е харесал. Коментирайте, оценявайте и бай до мен!